been eliminated. Елиминационна клетка Торонто ще се проведе тази събота срещу неделя със стартов час 12 часа полунощ британско време. Ще станем свидетели на 4 мача. В това видео ще ви представя според мен процентовият шанс на всеки от участниците в турнира да спечели своя респективен сблъсък. Нека започнем с так мача между бившата шампионка на WWE Ния Джакс, заедно с настоящата WWE Speed шампионка Кандис Люрей, срещу кетч легендата и 7-кратна шампионка на WWE Триш Стратъс, заедно с настоящата WWE шампионка и бивша притежателка на договора в куфара, лицето на бъдещето в женската дивизия на WWE Тифани Стратън. За Ния и Кандис давам вероятност за победа в матча едва 11%, които се изразяват в евентуална намеса в сблъсъка, облагодетелстващ непреодолимата сила Ния Джакс и Кандис Люрей, или внезапен хилтърн на Триш. Все неща, които са слабо възможни да се случат. Останалите 89% давам за победа на Триш и Тифи. Кевин Оуенс срещу Сами Зейн. На практика в матч без правила. Матч, който ще завърши след туш или предаване. Според мен, този матч може да завърши по всеки един възможен начин. Тоест 50-50. Кевин Оуенс има крещящата нужда от W заради натрупалите се напоследък негови загуби, в това число и матчът му срещу Коди Роудс на кралско меле. От друга страна, една загуба за Сами Зейн не би му навредила по никакъв начин, дори може да го концентрира в преследване на индивидуални успехи, отколкото да помага на OG Bloodline или да опитва да защити всеки го от други го, освен най-добрия си приятел Кевин Оуенс. Единствената причина да дам 55% шанс Сами Зейн да спечели матча е, че Кевин Оуенс влиза в сблъсъка като агресора, като човека, който по всичко личи ще се опита да унижи Сами Зейн пред погледите на семейство Зейн. Останалите 45% давам за успех на Кевин Оуенс, поради причините, които изтъкнах преди малко. Алекса Блис, Бянка Белеер, Найоми, Бейли, Лив Морган и Роксан Перес влизат в клетката. Последната, която излезе от нея, ще заслужи матч за световната женска титла на WWE, чиято настоящ притежател е Рия Рипли на Кетчмания 41. Разбира се, в първична сила след елиминационна клетка Торонто е възможно Ио Скай да детронира Рия Рипли и втората да бъде инсталирана в матча на Мания като търсеща реванш, правейки сблъсъка тройна заплаха. Но аз лично не го вярвам. Роксан Перес е твърде нова за мейн ростера на WWE. Поради тази причина и давам едва 10% шанс да се окаже краен победител от клетката. Найоми има достатъчно натрупан опит както в WWE, така и извън федерацията. Въпреки това, и на нея й давам същия процент от 10 пункта. Тя има нищожни шансове да спечели матча в клетката. Матчът на Рия на Мания има потенциал да бъде сред мейн ивентите в нощ 1 или в нощ 2 в Лас Вегас през април. Бейли вече постигна своята индивидуална победа на предишната кетчмания. История между Рия и Бейли за момента липсва. Ето защо на Бейли давам 15%.
Алекса Блис се завърна след дълго отсъствие на кралско меле, обирайки радостните възгласи на публиката. Твърде е рано за нея да се впуска в преследване на която и да е от индивидуалните женски пояси на WWE. Поради този аргумент Лекси получава от мен 15% шанс да спечели клетката. Така достигаме до двете фаворитки в матча – Лив и Бианка. Лив Морган току-що отмъкна женските так пояси с Ракел Родригес от Найоми и Бианка Белеер. Тоест, Лив вече притежава злато на своя кръст или рамо. Но това няма и не би трябвало да я спре да преследва и сграбчи още един пояс, този на Рия Рипли. На русокосата суперзвезда на WWE давам шанс от 23% да спечели матча. Оставащите 27% ги дарявам в кавички на Бианка. И това го правя, въпреки че не съм сред нейните най-големи почитатели. Дори ако Найоми и Бианка трябва да открият матча една срещу друга, чуем смразяващата кръвта мелодия на Джейд и на Титантрона видим как Бианка и Найоми са премазани, пребити и безпомощно лежащи на пода, Джейд собственоръчно заема мястото им в клетката, като матча става с 5 участници, бих останал доволен. Но нека не хвърчим в облаците. Сет Ролинс, Джон Сина, Пънк, Дрю Макинтайр, Логан Пол и Деймиан Прист са участниците в предстоящата мъжка клетка на турнира. Победителят от нея ще се изправи срещу Коди Роудс на Catchmania 41. Ако залогът беше матч за пояса на Гънтър, веднага за фаворити бих отбелязал Сет Ролинс, Деймиан Прист и дори Логан Пол. Но случая не е такъв. На Логан Пол и Деймиан Прист давам по 10% вероятност да спечелят клетката. Очаква се Ролинс да бъде заед във вражда с OTC Роман Рейнс. Дрю Макинтайр е сред моите любими кичисти в момента, но не мога да му дам повече от 15%. Същият процент получава и Ролинс. По този начин ви заявявам, че моите фаворити са CM Punk и Джон Сина. И двамата заслужават да спечелят клетката. Ето защо им давам равен шанс по 25%. Да не забравяме, че това ще бъде последната кетчмания за 16-кратния шампион на WWE Джон Сина. Ако той спечели клетката, ще има възможност да атакува и да заслужи своя 17-ти пояс – Световната федерация по кетч. От друга страна е CM Punk. Той трябва да изживее историята си и да мейн-ивентва кетчмания в Вегас. Долу в коментарите напишете според вас кой от двамата заслужава повече да предизвика Коди Роудс на кетч събитието на годината. Благодаря, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!